Днес съм в село Мрамор, за да ви покажа едно наистина яко място. Тук за първи път в България се произвежда лепилото за плочки, известно на всички с марката Теракол. Хайде да се разходим! Значи тук се случва цялата магия. Много яко! Винаги съм искал да дойда на такова място и да видя как се случва производството на материалите, с които всъщност ние работим. И това ли е? Аз мога ли да пробвам да сложа една турба? Така, в онази мушкаме до край, така. Зелен бутон. Много важно. Официално съм производител на Теракол вече. Отиваме на палето да видим как се случва там нещата. Машината е много яка, роботът е огромен и фактически една турба Теракол я произвеждаме за отрицателно време. За секунди. Имам любим ваш продукт. Гипсовото лепило ми е фаворит. Ето я синята турба. Вентилът е отворен. Слагам. Така, така. Нямам търпение да натисна бутона. Официално съм производител и на гипсово лепило вече. Мотокари, тук е някаква пълна лудница. Обаче в същото време всички са много организирани и работата не спира. Теракола, който го произведохме преди малко, е готов за пакетиране. Трябва да видим. Оп, две турби. Боро Теракол Flex Professional. Значи така или иначе говорим за този Теракол, да кажем, че това е флексово лепило, може да се ползва вътрешно, външно, класично, устойчиво на всякакви температури. Вътре в базата видяхме много яки машини. Сега съм си харесал една, още на влизане в завода я видях, там горе. Тук има адски много пясък и сега ще отидем да видим какво се случва там. Не знам дали е разрешено, обаче ще се качиме горе, защото няма как да изпусна това нещо. Ами много е яко тук, защото има и много готина гледка. Виждам целият завод. Чай, че се уморих. По-ниско ги правете тези сита. Значи тук в момента има едно гигантско сито, в което се качва пясък по тази лента. Пресява се, прави го супер финен и в някакви гигантски турби долу се пълни и вече се разпределя по производството. И така, хайде, живи и здрави. Много хубава разходка си направих, беше много приятно. Сега обаче трябва да тръгвам. Не ми остана време да разгледам абсолютно всичко. Там съм си харесал една сграда, в която съм сигурен, че случат много интересни неща, но това ще го оставим за следващия път. Чао и до нови срещи!